Парламентът отхвърли разглеждането на проекта за решение на ГЕРБ, с който се декларира подкрепа за трите въпроса на референдума, одобрени от 2 милиона и половина българи. Така, на практика, резултатите от националното допитване няма да бъдат разглеждани от настоящото Народно събрание. Целта на проекторешението на ГЕРБ бе да се направи опит да се въведе мажоритарния вод още за предстоящите предсрочни избори, което очевидно няма да се случи. Единствено депутатите от ГЕРБ, 4-ма от БДЦ и 2-ма независими гласуваха за предложението въпросите от допитването да се обсъдят. Тази точка се вкарва сега. В края на мандата на това Народно събрание, единствено и само с чисто политически, популистски подбуди. Това, че сме малцинство в сегашната ситуация, ние все пак бяхме длъжни и моралът на ГЕРБ ни задължава да се съобразим с суверенът, а това са над 2 милиона и половина български избиратели, които казаха да се промени избирателната система. И тук мога да кажа, че съвсем малко не достигна, за да бъде референдумът задължителен за Народното събрание. Разлика около 13 000 гласа. Сами разбирате, че тук може действително и с решение във времето на Върховния административен съд да се установи, че тези 13 000 гласа са налични и тогава просто ще има загуба на енергия, загуба на парламентарно време, а ние трябва действително да създадем условия за провеждане на предсрочните парламентарни избори съгласно изискванията на българските избиратели, на тези над 2 милиона и половина български избиратели, защото в противен случай можем да бъдем обвинени в нелегитимно провеждане на предсрочните парламентарни избори по старата избирателна система. Въпросът е, че нямаме политически консенсус от останалите политически формации. А виждаме, че бъдещият президент Радев също е солидарен с формиращото се мнозинство по тази тема. Но аз съм убеден, че президента Радев, ако действително е искрен към всички тези 2 милиона български избиратели, които го избраха за президент, той трябва да се съобрази с тези над 2 милиона и половина български избиратели, които искат промяна на избирателите. И аз съм убеден, че голямата си част от тези 2 милиона и половина, които са гласували за референдума, по-голямата част от половината са дали гласа си точно за президента Радев по всяка вероятност, защото и той по време на цялата предизборна кампания в общи линии даваше мълчаливото съгласие или подкрепяше подобно решение за референдума.